Здравей, България, измама с сайта на Нова телевизия. Графично много наподобява страница на Нова. Едно интервю с доктор Кунчев, който е открил нещо невероятно. Връща зрението на 99%. Аптеките обаче го крият, защото то е много ефективно. Няма да може да се продават другите неща. Бабата на доцент Кунчев, разказва той в това интервю, е имала проблеми, но те са решени благодарение на едни чудодейни капсули. Които са толкова чудодейни, че Европейския конгрес на офталмолозите в продължение на 10 минути е аплодирал доктор Кунчев. За всичко това ще се опитат да ви излъжат, ако се вържете да влезете в този сайт, да си оставите там координати. След това се оказа, че тия, които разпространяват измамата, сами звънят на кандидатите да получат това лекарство в кавички. Срещу колко? 235 лева? Минимална поръчка, 235 лева за месец, по 3 на ден. Показваме пак фалшивата добавка. Нашия екип остави данни и имена, получи обаждане. Направихме поръчка, за да чуем поне гласовете на тези хора. Доктор Миро Ненков беше стигнал до жена с руски акцент или нещо подобно. Тук имаме съвпадение, даже смятаме, че със същата група. С 3-4 оператори говорихме по време на поръчката и доставката, която направихме. Доктор Кунчев, добро утро. Здравейте. Ще поговорим за това, но да чуем заедно оператора, тия, които продават. Как за 235 лева минимална заявка. Как ни лъжат с руски акцент? Ало, здравейте! Ало, добър ден, може ли така да с Мирослав? Да, Мирослав е на телефона. Аз се обаждам от онлайн магазин Визитек. Ви оставих заявка, верно? Става дума за продукта, който е направен от доцент Ангел Кунчев и където е дал интервю в Нова телевизия в Здравей България в сутрешния блок, нали така? Да. Да, така. Продуктът е сертифициран, имате скап за качество. Добре, аз искам само да ви попитам. Понеже имам огромно доверие на доцент Ангел Кунчев, който е много известен лекар в България и всички хора много, много му имат доверие. И искам да ви кажа, че просто неговото лице най-много ме накара да се регистрирам. Разбрахме. Значи можете да ни сертифицирате, всичко е наред. При доставка ви ще получите сертификата на качеството, ще се убедите, че продуктът е оригинален. Да, да, разбирам, но нали Ангел Кунчев, доктора, го е представил лекарството в ефира на Здравей България? Да, ами ако ви кажа, че не съществува такова интервю и Ангел Кунчев не е направил никакво такова лекарство, вие как ще ми отговорите? Никак не е направил, господин. И така, по-дълъг е разговор, ние сме извадили есенцията. Кажете ни първо няколко думи. Вие като го видяхте, какво си помислихте и какво може да предприемете? Помислих си, че наглостта на тия симпатяги е огромна. Дори когато им казвате, че не, няма такова нещо, те продължават да твърдят, че да, и лекарството е на лице, па и на конгрес е представено, пък много са ми ръкопляскали. Хареса ми приказката, между другото, добре се съставили. Баба ви участва там, жената. Ужас и безумие. Сега то човек няма нужда да е кой знае колко, как да кажа, вътре в нещата, за да разбере, че няма как един епидемиолог да създаде лекарство за очни болести и то да е толкова успешно, но това са вече подробности. Въпросът е, че тая схема, в която сме завъртяни не само аз и още 5-6 имена, продължава твърде дълго време. Аз бях много афектиран преди години, когато се сблъсках с първия случай. Те минаха на етап, имаше за сърце, после за диабет, после за полова мощ. Общо взето, каквото върви, ние сме се откриватели. Опитах се да разбера има ли някакъв шанс да се справим. За съжаление се оказа, че са много малки шансовите. Смисъл, така се измислили схемата, че сменят бързо сървъра, ако трябва сменят и страната, в която той е разположен. Всичко идва от страни, които европейско законодателство няма как да важи.
Така че възползвайки се от тия слабости, те лъжат и то лъжат доста хора. Сега тук не е ли малко по-различно? Все пак има и телефонни номера. Има някакси физически контакт, не в буквалния смисъл, но пряк контакт с измамниците. Да, чуваш глас, чуваш акцент. Има телефон, от който ти връщат обаждане. Българска или карта. Или е се тая в крайна сметка и пак е трудно за проследяване. Не, очевидно има много схеми. Те са така, учат от грешките си. Между другото са много добри психолози, защото очевидно има хора, които се хващат. Сега, другия въпрос, ако задълбаем малко по, как да кажа, философски, че вероятно това лековерие за тези неща се дължи на някаква загуба на доверие пък в тия, които реално трябва да слушаш, той, който трябва реално да те прегледа, да ти препоръча, да ти изпише нещо. Свързани са двете неща, но всички случаи е жалко, защото обикновено се лъжат хора, които са наистина имат нужда от помощ, имат нужда от лечение. Това не само им взема парите, то отлага и реалната помощ. Спирай другото лечение. Разбира се, което пък... Сега единственото, което се надяваме, че това, което предоставят най-вероятно е наистина хранителна добавка и няма някакви странични ефекти, защото тогава вече щеше да е... Той така е престъпление, от където го гледа, дори така да е, ако статията ти обяснява, че другите лекарства не ти помагат, тия дето ти ги продават в аптеките, не ти помагат, то това е основният риск всъщност. За съжаление, точно. Кажете, вие много бързо минахте през разказа за опита си да стигнете до измамниците. Кого потърсихте, за да чуете всички тия неща, които избрахте и които ви водят до извода, нищо не може да се направи. Аз не мога да повярвам, че нищо не може да се направи. Аз не можех да повярвам, очевидно е така. За момента при някаква реакция... Какво направихте? Честно казано, не съм официализирал това действие. Но питах хора, които са занимавали с това. Направих си консултация с юристи и с хора, които се занимават точно с такъв тип компютърни престъпления. И ми обясниха това, което ви казвам, че дори да се стигне до някъде, дори те да предприемат действия, окей, закрива се сайта и след 24 часа открива ново място. Със същата дейност. С две думи, ако това е, а то е очевидно доста печелившо, винаги намират вратички тези хора и продължават да лъжат. По смисъла на нашия закон, българския, нали уж имат някакъв жесток контрол конкретно за лекарства, за нови продукти, за такъв тип вещество ли, как да го, не знам какво е, какво казва закона? Ама те не са под юрисдикцията. Каквото и да пише в нашия закон, ние и за лекарствата, и за хранителните добавки има контролен механизъм. За хранителните добавки е в агенция по тази безопасност на храните, другото е в ИАЛ. Там лесно... Ясно ми е, че не е регистрирано никъде. Именно. Но кой изследва и въобще някой може ли да изследва съдържанието на такъв продукт, може, който по един или друг начин стига до хората. И още може добавка... само, че пак казвам, те по никакъв начин не падат под юрисдикцията на какъвто и да е български орган. Те не се намират в България, оперират само в България. Ама, вие им пращате парите, те им пращат на българския пазар. Тогава би трябвало да са под някакъв контрол. И ако се изследва, дори да са в най-добрия вариант, вътре има витамини и минерали. Обикновено, някой трябва да им погледне рекламната кампания и да види, че те обещават нещо друго. И това всичко се случва на нашия пазар. Специално за хранителните добавки режима в България е уведомителен, не е разрешителен. Подаваш една молба, разглеждат го колегите от агенция по храните и наши специалисти, ако трябва, виждаш, че отговаря на изискването, защото в много случаи не отговаря на изискване. Понякога попадаме на такива конски дози, дори от витамини, дори от микроелементи, които не би следвало да се предлагат на хората. Но това са по-редките случаи. И след като се види, че всичко е наред, продаваш свободно тази хранителна добавка. Ама къде продаваш? В аптеките? В аптеките, разбира се. А това не се продава в аптеките, абсолютно. Това се продава по телефона. За това са го измислили, защото единствен начин да избегнеш какъвто и да е контрол. Максимума, който може да постигнеш при такава атака, при ангажиране на полиция, която има, нали, специализирани звена за такива компютърни престъпления, е да го закриеш, при което след 24 часа те го открият. Видяхме, че се развиват и дип фейка. Не говорим само за текст, а говорим за ситуации, при които видяхме, мисля, че и президента или премиера да рекламира едно или друго. И виж, тогава имаше институционална реакция, някакъв опит да се стигне. Не знам, не знам дали е успешен. Резултат, обаче, чакам да видя вече по какъв начин Румен Радев или академик Денков или Мария Габриел след чести ще ги поглъщат и ще изговарят за ползите на тези продукти. Ама вие виждате продукти. И професор Петров беше активен човек, много възмутен, опита се да направи нещо. Доктор Ненков също беше афектиран, опита се, ми не става. Съжалявам, ама наистина не става.
Много според мен трябва да се опитваме все пак да обясняваме на хората, че като си болен, отидеш на лекар и имаш му доверие. Ама и не става, той за мисли който не става. И това, което правите, въпросът е, че и вие друго, освен да говорите, че това е лъжа по медиите, на практика и вие няма какво друго да направите. Да, не е справедливо, не е, как да ви кажа, чувстваме се безпомощни пред една нагла лъжа, обаче наистина. И все пак ми се струва, че начин има, просто той трябва да се намери. Да, наистина прилича малко на като Смис Силикон. И там казваха, че няма начин. Не ставаше, пък що ми не я задържаха, значи всичко е възможно. Да се надяваме, че това предаване ще доведе до някаква промяна, която да не вземе. Добре, това е поредна серия. Благодарим ви. Щом не говорихме за грип, значи нещата са добре. Точно така. Стига вече за тази дума с грипа. Благодарим ви, доцент Кунчев. Ние сега продължаваме с други теми.